Уважаеми зрители, една крилата мисъл гласи следното. Човек на където и да се обърне, все ще намери някой, който се нуждае от него. В последните дни много българи се обърнаха настрани от обичайните задължения, за да видят нуждата на пострадалите от наводнението. В интернет се появиха сайтове, където хора се записват доброволци. Във Фейсбук групата бързо натрупа 9000 члена. Само за справка, това е една четвърт от състава на редовната ни армия. Излиза, че в България има една малка армия от хора, които са готови да се притекат на помощ. Помните ли след 11 септември в Щатите специално стана думата пожарникар? Може би сега у нас специално ще стане думата доброволец. Днес на гости ни е един такъв човек. Той е от Варна и е помогнал в квартала Аспарухово. Казвам, добре дошъл на Жоро Зидаров. Жоро, здравей! Здрасти! Благодаря, че дойде директно от място на събитията, между другото. Каква е атмосферата във Варна? Във Варна атмосферата в момента е добре за града като цяло, защото града се активизира да помага на бедстващите хора в Аспарухово. Най-много на тези, които са засегнати, и наистина за други хора пък се отразява зле. Загубиха къщи, загубиха близки. Но пък града видя, че реално ние, варненци, можем да помагаме на нашите съграждани и може да си помагаме кварталите, а не да се разединяваме. Някой каза, че даже агитки борещи се една срещу друга, са събрали заедно. Точно това се получава. Когато отидем да помагаме, всичко е хаос, всичко е мръстия в кълта. И ти като си с едни бутуши, дали си фен на един отбор, Спартак или Черно море, всички са равни в кълта. Всеки помага, там няма шалчета, там няма каненици. Всеки взема кофа, всеки чисти, всеки рине буклук. И накрая се радваме, защото сме свършили нещо заедно. Това е чудесно да го видиш, нали? Абсолютно. Най-интересното е, че има и богати хора, които помагат редом с другите, които нямат толкова средства, но всеки е в кълта. Чух, че е имало някакво свличане на морската градина. Там имаше едни големи бетонни подпори, които се направиха преди не много години. Какво става там? Реално там, където ти си чул за това, там няма точно свличане, защото там се набиха едни големи фундаменти в земята, близо 25-30 метра. И там свлачището е укрепено. Има други части на морската градина, където не беше така здраво укрепено и където по принцип има стари дървета, които малко повече, като ги духна вятър и наваля дъжд, те се свлякаха на плажа, но в момента всичко е нормално, възстановява се града. Да. Ти къде беше, като се случи това нещо? Как разбра за него? Чули го от някъде? Аз бях на работа, като всеки един в града, всички бяхме на работа и когато се прибирахме, дъждовната вода се стичаше по улиците, пътувахме се едно по река, колите се заливаха от тези води. Да, това беше нормално. Имаше коли, където бяха пълни с вода. Значи ти не си го чул от някъде, че става, ти направо си го видял. Ние го преживяхме, ние два се прибрахме от работа. За първи път да преживееш 6-7 км прибиране с кола, което е за 10-15 минути във варненския трафик, който е различен от голям град, да се превеш час и половина с водата. Ти имаш ли близки в Аспарухово? Да, имам много близки. Звънна ли им веднага по телефона? Да, аз им се обадих, обаче беше най-интересното, че някои от тяхните къщи дори капка не беше паднала. Имаше други, които примерно бяха се понамокрили колите и ми бяха изчакали, но на моите приятели нямаше никакъв проблем с домовете. На какво задържи това? Някои са на по-високо, другите на по-ниско? Аз го приемам това, че един вярва, че не всичко е материално и не оценя толкова материалното и не вярва толкова в материалното, а вярва в създателя на материалното и на цялата вселена. И се обяснява това, че който вярва в материалното, това, което той си вярва на него, това му се взе. Това е страшно тълкование направите. Така го вярвам аз. Ти кога отиде да помагаш в Аспарухово? Аз веднага то стана преди броени дни. 2 дена след това отидах, се записах доброволец. На следващия ден се обадих в общината да се запиша като доброволец. Беше създаден кризисен щаб и най-интересното беше, че на всички бележки, които кризисен щаб общинския беше направил, беше молете се за Варна. В смисъл, това беше на английски изписан слогана и там се събираха доброволниците и хората казваха, като видите този слоган, молете се за Варна. И кой го е написал това нещо? Това беше направено от една снимка на бедстващи хора. Някой беше направил тази снимка, хората бяха я копирали, бяха я сложили на общинския кризисен щаб. Имаше безплатни автобуси, Червения кръст създаваше гумени бутуши, лопати, всеки който иска. Значи градът е бил готов да откликне на такава бедствие или поне... Абсолютно. Хората просто бяха готови да помогнат. Администрацията на града? Абсолютно, включи се, никакъв проблем нямаше. Самия кмет до 2 часа вечерта е бил в кълта с другите, е помагал.
включи се министър на транспорта, който е варненец, той също беше, той активизира военноморските сили те да помогнат. Имаше хора, които помогнаха. От други градове имаше ли хора? Да, имаше най-интересното, че имаше от София дойдоха хора, дойдоха чужденци, всички чуждестранни студенти, които учат във Варна по Еразмус програмата, те се активизираха от техните университети и директно ги изпратиха да дойдат. А сирийски бежанци, чу се за това нещо са помагали? Да, имаше сирийски бежанци. Лично аз ринах кал в една от къщите с един сирийски бежанец. Беше много интересно. Виж колко интересно, когато ние сме готови да направим нещо, да помогне на някой, в един момент се обръщат нещата наобратно. И ето ги сирийците сега, емигрантите, идват и помагат на нас. Да, беше наистина много приятно. Абсолютно беше... Думите на Исус Христос. Прави на другия това, което искаш да правят на тебе. Да, в трагедията се разбира колко хората са силни. Какво се наложи да вършите? Разкажи малко подробности. Ами, например, ние като отидахме, имаше хора, които реално къщите им бяха залети от вода. Водата основно беше в това, което се разбра във Варна, е, че има Джанавара, една област, откъдето е тръгнала цялото свлачище и цялата вода. Тя се излява в морето, защото този квартала се падна на скат и водата е тръгнала като, как да го обясня, като фонтан надолу. И реално слиза и залива големите къщи, където беше основното по новините. Но ние просто ринахме кал, мазетата на приземните етажи бяха пълни с вода, изнасяхме по къщи на мокри мебели, чершафи, тиня ринахме. Има ли хора, които няма могат да си влезат в къщите дълго време? Да, има, да. Това е съвсем нормално. Къде ще бъдат те? Общината в момента осигурява... Жилища ли са това? Да, общински жилища осигурява фургони. Да, може да кажем, те не са достатъчни. Да. Града ни с този бюджет, който има, той няма да може да помогне, но всички, които се активизират в България, тази дарителска кампания, която правят, ние вярваме и се надяваме тези хора да помогнат и да откликнат на нуждите на града. Ето и ние от Роговете също апелираме. Естествено, ние не сме първи, много хора го направиха преди нас, но ние използваме платформата на това предаване, за да кажем, ако някой има желание, ето е нуждата. И тя не е малка. Хора се нуждаят от места, къде да живеят и помощ от всякакви неща, от които биха имали нужда. Добре, каква пулка можем да си вземем от случилото се и какво се научихме според тебе? Знаеш ли, аз това, което се научих от пулката, която аз направих, е да видя, че това, което гледам в чужбина, че стават такива бедствия, нашата страна първо не е засегната. Няма гаранция, че при нас няма да се случи. И че винаги трябва да се помага и винаги трябва да се прави. Но не трябва да обвиняваш, веднага да се обвиняват хора. А трябва да се обърнеш. Какво имаш предвид да обвиняваш хора? Ами, получиха се много проблеми. Искаш да кажеш, ако нещо не става както става, как веднага, може да не сте готови? Да обвиняваме някой, защото никой не е готов, никой не знае какво днес ще се случи. Както видяхме, банки днес има проблеми, пък хората казват, парите са ми недосегаеми. Ето, най-ценното им, което им е сърцето, парите, вече може някой да им го вземе. Ей така. Благодаря ти, Жоро. Това беше Жоро Зидаров, един от доброволците в Аспарухово.